Добре дошли, хора, в новото видео. Днес ще играем Geometry World. Не сме играли го пъте. Има онлайн игра, така че ние днес отиваме минем ето това. Хора, какво е? Това вече ме изнервя. О, фак. А това съм го минал на 100. Как? Има event level. Medium demo. Добре, нека да видим какво представлява това ниво. Хиксел! Това ще е дълго. Какво? Боже, какво е това, бе? Не. Това ще минавам. Хора, това ще минавам някой друг път, защото мога да стигна до 2050. Тия камиони не спряха минават през мен. Добре, хора, до тук ще бъде видеото и чао.